Това е Поли. Тя успя да съживи съсипаната си от боядисване и изправяне с преса, изтощена, изсъхнала и изстрадала от живота коса. Да, разбрахме. Ето как. След като косата ми ставаше все по-суха с всеки изминал ден, реших вместо да ходя с торба на главата, да потърся професионална помощ от Look Perfect. На сайта им прочетох повече за френския финес и здраве на косата с помощта на реконструиращите продукти на Кидра. От няколко месеца използвам хай-енд грижда за коса на Кидра и мога да кажа, че преди косата ми беше супер изтощена, изнемощяла, третирана, химически, боядисвана. Сутрин като се будих, косата ми беше и така. Съжалявам, темата е чувствителна. Продуктите на Кидра и френската формула подпомогнаха възстановяването и реконструирането на косама, така че той отново да има блясък. Интензивно хидратиращият шампуан гарантира бърз ефект без утежняване на косата. Балсамът с екстракт от цвят на невен, жасмин, рициново масло и масло от шии дава мощно подхранване и умекотява фибрите на косама. Без силикони, без парабени, дерматологично тествани и създадени с любов и грижа към косите. Не се отчаива от сухата коса. Третира я с правилната грижа на Кидра от Look Perfect.